многоуважавания композитор господин Стефан Дионов е сред нас. По сценарий беше предвидено той да бъде включен малко по-рано, поради негов ангажимент. Виждам, че все пак е уважил събитието. Заповядайте, майстор Дионов, да правите това. Мисля, че не се нуждае да представяме. Здравейте на всички. Момичета, какво направихте с мене? Лично се чувствах горе. От нас е много приятно да беше, защото видях колко вълнуваща е темата. От друга страна се страдам, че аз не съм подготвен. В смисъл, тези дълбоки проблеми до сега са ми заобикаляни. А има проблем с първото си дете, той дойде много късно, 6 години след като се оженихме с съпругата. Започнах да търся начини и бях готов да стана осиновител, но съдбата реши нещо друго. Така че до някъде тази тема ми е близка или ще ми стане много близка. Какво да кажа за хората, които осиновяват? Те са велики хора. Това, което извършват едно чудо, един невероятно голям реверанс към Негово величество живота. Много дълбоки, искрен, човешки, неподправен реверанс. Можеш да излъжеш с една думичка и нещо моментно, да си не си точен, но да осиновиш дете и да се опречеш на него, това е много точно. Това е много искрено, това е много върховно. Жалко, че не съм високопоставена фигура, Мария. Ако бях министър-председател, щях да направя така, че тези осиновители да получават ежемесечна много висока премия. Много висока. И това ще е добре най-малкото. Аз искам тези хора да бъдат посочени. Искам примерите за осиновяване да бъдат колкото се може повече. Да няма изоставени деца. Защото живота това повелява. Да бъдем добри, да обичаме и да се събераздаваме. Бъдете живи и здрави, усмивка за всички!